Не, колко килограма има тук? Ау! Ужас! Сложна работа ще бъде. Махай на камерата, майстори. Аленко, ще върнем се. Подай му. Трябва да сиди тук рибата. Да не си помисля да бега. Лекуя. Де отиваш там се? Де е? Не е. Изрут. Чакай. Ето. Четири червя. И бой. Голямо приключение тук рибово. Какво голямо приключение тук рибово. Ой. Иди оти два. Той дърво направо ми ба майката. Ще да подам и аз малко. Пувката я няма. Ето звук много хубав. Шлюп! Четири броя за героя и аргасваш. Кухата е 12 номер на дрена. Чай да. Мале, много рязко засичаш, бе. Завалията. Оу, вътре.
Ого. Че се щупи. Даже съм измислил как се казва ключчето. Ключчето как се казва? Колко килограма риба хванахме? Чакай. Ух. Малко по-натре. Чакай, не се обръщай, братовчета. Я да видя този хубавец. Чакай. Перфектно оборен. Стана хулайна човек. Нали изчаткай го. Ух. Аз ти казвам. Пробай с по-голяма. Прегалено много фитки имаш вече. Ако още им път се откача направо с мене. Искаш свежо червейче. Там ли? Ти с борсуци. Я. А? Те? Я фърли на пращица. Пувката ти потъна. Давай, часкай. Ух. Чай, че искам да снимам. Аз като спърнах, чакай. Хоп, хоп. Ух, уморим се ръката. А, нали зато и ти казвам, че трябва да храним. Спрем ли да храним, губим. Тъй, че фърлей. Давай. Риба фърляш, риба фърляш, риба фърляш. Не, не, не. Е, не, смисъл ще стане, ама не мога да направиш такъв силен риболов. Тези кефалаци. Е, хайде. Бах ти птичката, как се гмурка. Ето го. Кефълчето.
Ай, отидем да вземем рибата и да я пускаме и да ви покажем за какво стана дума. Само да видим как ще го извадим сега живарника. Илай, тук е тъй. Да мога ти го подам, че... Зрата ще... Четирина е сложена. Да, да. Стой там се. Да им... Колко килограма има тук? Ау! Ужас! Сложна работа ще. Куйкаш? Чакай. Епа си, майка. Има, а? Те, сега. Айде си поед тук да им коста. Само животни. Чакай. Добре. Дигай обръч по обръч. Има и... Дигай, дигай, дигай. Ух, батко! Ти за изпред. Да, е. Мани, ще се сгъса глата, човек. А? Ще се сгъса глата. 20 кг има. Така, ето, дойде момента да пуснем рибата. Джордж, сега ще ви покажи. И естествено ще запазим двете рибки, всичко друго отива вътре, защото 20 кг риба не е малко. 20 кг. Ето го. Ай. Вижте какви топани. Остави си го там, водили стрички. Ето, една риба. Две рибки. Хубавички. Трички. Три броя големи си оставяме, всичко друго заминава вътре. Я да ги преброим. Три. Четири. Опа. Та сопа. Пет. 6. Ще тръгна, ще тръгна. Стави. 7. 8. Ето ги половинки. И нагоре. 9. 10. 11. 12, 13, 14, аз моля брата толкова. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. 22. 23. 24. Е, съпай го цялото, ти вече е тук. Тие са 20 парцала дребни. Тие са по-дребничките. Да. Ай, те заслужават да пораснат. Опа. Ето. Така се прави, колеги. Хванаш. Ако хващате много риба, пускайте ги, за да може другия път да има пак. И ето, вземи си трички. Всичко друго заминава обратно. Да сложим балонеската да се види. Три броя. Маймуни. Чао. И до следващия път. Ако ви харесват видеята на Трушан Фишинг, абонирайте се за каналът.